Споразумението беше очаквано и вече е факт. Повече пари за профилактика предвижда то. Има и положителни страни и други, които ни устройват като общо практикуващи лекари, категоричен е доктор Слави Славов. Да, положителното са това, че има увеличение на заплащането с около 25-30% в зависимост от дейността, която извършва съответния общо практикуващ лекар, най-общо казано. Това е плюса. Има текстове, в които са вкарани електронификацията на здравеопазването. За съжаление, не напълно електронифицирана ще бъде системата. От 1 юни започваме да издаваме електронни направления за специалисти, за хоспитализация, за изследвания. До сега те бяха разпечатвани на хартия. От 1 юни това трябва да стане по електронен път, както се случва това с рецептите по здравноосигурителна каса. Остана обаче разпечатването на амбулаторния лист, който трябва да продължаваме да съхраняваме в кабинетите, което е една огромна работа по класифициране, подреждане на тези листове, но за момента това е начина за идентификация на пациента, тъй като не е приет друг начин, който е да удостовери, че пациента е бил в кабинета. Така че разпечатването на амбулаторните листи към този момент остава, също и съхраняването им, което беше едно от нашите изисквания да отпадне с въвеждането на електронния преглед. Какво се случва от 1 юни по отношение на направленията и преминаването им в електронен вариант? От 1 юни пациента, за него нищо не се променя. Той по същия начин той се идва на преглед в кабинета, бива прегледан, когато има нужда, бива насочен към изследване или към консултация с специалист. И това няма да му бъде разпечатан на хартия обаче този документ. Той е изрично записано, че не може електронният документ и да се разпечатва. Така че това не касае толкова пациента. Касае по-скоро софтуера, който използваме ние, който използват болници, специалисти, лаборатории, да бъде синхронизиран, така че да няма спънки за това пациента да отиде в съответното звено и да не бъде разпознат, че има изпратен такъв пациент и диагнозата, с която е изпратен и така нататък. Аз апелирам към зрителите, към нашите пациенти да активно да търсят своите общо практикуващи лекари, за да бъде извършен такъв профилактичен преглед. В тези профилактични прегледи нерядко се откриват наистина заболявания, за които пациента не е знаел, така че има смисъл да вършим тази профилактика. Затихна ли дискусията дали да има или не общо практикуващи лекари? Доктор Слави Славов смята, че съществуването на пациентска листа е добра практика, а липсата й ще доведе до хаос. Но това е въпрос на политическо решение, категоричен е той.